За трети път в община Сливополе се проведе инициатива, посветена на Европейския ден на солидарност между поколенията. Домакин на възстановка на годеж по стар християнски обичай беше село Борисово. Събитието беше под надслов да отворим заедно раклата на баба. Кметът на община Сливополе Валентин Атанасов приветства пенсионерите за тяхната всеотдайна работа за предаване на традициите на младото поколение. От името на общината мога да гарантирам и в този момент ви гарантирам, че каквито и да е мероприятия, като инициативи, подети от пенсионерските клубове на нашата община, ще бъдат подкрепени с абсолютно всичко. Материална база, средства, участие и така. Защото ако вие продължите в този дух да подкрепите ръководството на общината, то това означава, че оставаме една много трайна тиля за онези, които идват след нас. Областният председател на пенсионерските клубове Йордан Казаков връча на кмета на Сливополе поздравителен адрес и почетен знак за подкрепата на хората от третата възраст, за организираните от тях инициативи и за подобряване на живота им. Изразяваме нашето уважение и почет, че независимо от кризата, вие и вашите сътрудници създавате прекрасни условия за членовете на нашия съюз да живеят пълноценно в своя среда, да обиколени от приятели и връзници. Възстановката започна с отваряне на раклата на бабите от село Борисово, където освен носии, шарени черги, китеници и килими, пазят автентични обичаи, какъвто е бил годежа. Кулминацията на събитието беше пристигането на младежа заедно със своите родители, за да искат момичето. Дафинке, искаш ли да ми станеш невеста и цял живот да си живееме хубаво? Какво ще кажеш, дъще? Съгласна ли си? Казвай, Дафинке! Не се срамувай, сега му е време. Искам го, тате, харесвам го, той ми е на сърцето. Ам ти, бре, Стоене, сине, какво си увесил нос, бър майка? Какво толкова сте кари? Я кажи да те чуем. О, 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 нашата Дафинка е най-личната мума в селото. Хубава! Работна. Абе, не ние още заженили, ама като са се харесали, съгласил ми се. Много важен е бил чеиза, който се е приготвил от кандидат булката, за да се види колко е работлива. Е, последната тя е отправена, я избрутираха сватата. Както повелява традицията, годежа завърши с хоро. След края на възстановката, кметът на община Сливополе Валентин Атанасов получи награда от пенсионерските клубове за подкрепата, а той от своя страна обяви, че поема ангажимент да намери двама младоженци, за да направят истински годеж по стар християнски обичай. Разходите за събитието ще бъдат поети изцяло от общината.